Здравейте, скъпи зрители! Отново е неделя, часът е 10, освен ако не гледате повторението в 16 часа, но и в двата случая сте с семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим на две теми – сънят и екранното време на нашите деца. И двете теми са важни, и двете теми са интересни, и двете теми са взаимно свързани. По-голямата част от съзнателния ми живот аз съм прекарала зад екрана. Но нещата вкъщи ескалираха и решихме да накажем децата без никакви екрани. И всъщност абсолютно всички споделят, че първите 2-3 дни е доста трудно. И си казват дори себе си ли децата ли наказвам или себе си. Но след някакъв период всъщност всички споделят, че децата стават много по-спокойни, започват да спят по-добре. Дори се очудват, че техните деца започват да си играят сами и да им хрумват някакви креативни идеи. Така че за мен лично, когато се спрат екраните, детето се развива просто на светлини години. Разкажи ни, кои са факторите, от които зависи детския сън? Факторите са много. Сега ще се опитам да изброя повечето. Ние можем да ги разделим в три основни групи. Медицински фактори, психологически и поведенчески. Ние, консултантите по детски сън, се занимаваме с поведенческата част. Като медицински фактори много често срещаме скрития железен дефицит. От психологическите или дефицита на витамин B12 също така. Всички ние имаме естествени пробуждания през нощта, които са генетично заложени. И по време на тези естествени пробуждания ние отваряме очи, сканираме отново обстановката, ако тя е същата, заспиваме и дори може да не го помним това на другия ден. Обаче представете си, че сте заспали във вашето легло, или представи си, че си заспала в твоето легло и изведнъж се събуждаш в хола на пода, нали? Гледайте целите епизоди в codehealth.bg.